И здравейте, фенове на Escacom TV, аз съм Александър и това е Pokernet The Inventory. Това е позявка на Ицко 520. И се извинявам, че малко съм болен в момента, ама така и така тази игричка е малка и не е кой знае колко да се говори. Та ще ви покажа малко геймплейче. Значи тук има клипче в началото, обаче не е нищо особено, просто един човек ви говори, така че ще го скипна. Докато не почнем. Tonight's stakes will be $10,000. Добре, значи, в тази игра играем всички всички известни играчи от аркадни игри, мисля, че беше, ако не бъркам. Това е Сам, от играта Сам и Макс, Strong Bad, Тайко и Heavy Tool, Team Fortress. Тайко за първи път се вижда в играта, и като по принцип той е по комикс направен героя. Само да помисля, 4-2. Та, ако не знаете как се играе покер, това е... Не мисля, че ще ви интересува това видео. Това е за покер Texas Hold'em. Но като цяло самата игра е направена по това, че... направена е не за толкова да се играе покер, а колкото да ги слушаш как говорят самите герои, защото те постоянно си говорят взаимно, ето както сега. Момента може би... Имам шанс да направя стрейт. Имам шанс да направя стрейт. Ако не знаете какво е стрейт, това са 5 поредни как накажем. 2, 3, 4, 5 и 6. 3, 4, 5, 6, да, 5 как са. Ако излезе още една шестица, ако излезе шестица, ще имам стрейт. Но все пак, ако не знаете... комбинация тук в играта си имам градена опция за абсолютно всичките, нали, видове, които може да се паднат. Ето, Royal Flush, който е най-силния, Straight Flush, Four of a Kind, Full House, и че скава много добре е направено така. Доста е хубаво. Добре, back. I will take quick disco nap and wake ready for blood. Това е забавно просто да ги слушате. Тази игра взех от Steam за... мисля, че беше 3 евро, доста малко. Но може би тогава беше на промоция, не мога да се спомня много добре. Тази игра... фирмата, която е създала тази игра... Peggy 16, мисля, че беше. Мисля, че беше това, да. Те са създали също и The Walking Dead, която игра, предполагам, сте чували. 9 и 6, ще чека. А The Walking Dead е доста хубава игра. Добре, имам чип шестици. Може би има Асак той. Говорите. Малко я притеснява този. Не, ще бягам. Не смея да рискувам толкова пари за лъжа. О, и той рейзва. О, той е фул, той е Оуин. Ой, ама ли, толкова ти, това ще интересно. Не има сега кой ще бие. Четворка и дама. Той няма нищо. Не, чакай. Охо, има флъш. Има 5 карти от един и същ цвят. Но и той има флъш. Но той има флъш. Да. Въпреки че двамата имаха флъш. Къде как кажа малко за героите? От всички герои най-ме притеснява и по принцип най-добър е Тайко, този който тук още загуби почти всичко. Има $400 в момента. Heavy Tool, често казвам, може играе, доста добре се справя.
Strong Bad, той доста си бафира. Тако ужасно много бафира и много добре знае как е, докато Strong Bad бафира и той. И доста залага на лоши карти. Може има лоши карти, обаче пак ще заложи. А този тук идиот няма представа какво прави, само да ви кажа. Нищо не знае. Наистина. Той си калва, фолдва, никога не може да разберете дали има хубави карти. Ужасни карти има, аз разбирам. Can't wait to see me, Flippy Floppy. Няма да ги видим. Предполагам, няма да правя видеото толкова дълго. Какви карти има? Дяволите. Тайко. Ето, слушайте разговор, ако искате. What college do you go to? You are educated, no? Actually, no. Oh, the heavy wins the hand. Wash. Best strategy when fighting heavy weapons guy is not to fight heavy weapons guy. So anyway, no? I studied at Gygax Polyhedral. Сакъв петиц. Не ми харесва, обаче понесе от една и съща боя. The best. I went to Soviet College of Mines, Farms and Science. I have PhD in Russian literature. Cool. Do you use that in your line of work? More than you think. Охо, асак. О, и петица, добре. Значи, когато имате два чифта, не трябва да залагате Оуин. не трябва да залагате Оуин. Най-добре ще е малко по малко да увеличавате залагането. Fold. Тъй като те ще бягат. Охо, и той рейзва. Не, в момента няма как да ме бие. Няма как да има по-хуи карти. Ето в момента се опитва да направи реклама на друг сайт. Обаче Макс е твърде глупав и не може да го осъзнае. I said, do you have any favorite websites, Max? You're gonna cost me 50 bucks. Oh! When I'm on the internet, I can't stay away from www.telltalegames.com/store. Как прави реклама на сайта? Добре, увеличавам още. Бягаш, ето, виждате ли? Той постоянно залага и накрая бяга. Колко парички спечелих? Охо! 14 000. Двойки и тройка. Близки са и за една боя. Може не са много високи, ама поне са близки. Abominable. Тайко вече на много малко пари внимава много. I don't think so. Най-голям шанс е сигурно ще се пантери лига също Тайко. Все ако не ви... О боже. Те заложиха. О, аз бягам, като гледам как залагат. I like movies, yes. Yeah, like what? Fists of Knuckles? Beneath Fists of Knuckles? Fists of Knuckles babies? Classics! I'm all in. Охо, Оуин. I am out. Бяга. Strong Bad wins the head. Wow! What losers you all are! Тази игра може да продължи много време, така че предполагам, че аз ще дам по едно само Оуин. Fists of babies? The blinds are now 200? 400. No, my favorites are the Dirty Dozen and the first 20 minutes of Rocky IV. This is my last stand. Това е залага Оуин. Добри карти. Тайко е заложил всичко, което има. Той има 400 инвестване, кой знае какво. Ще ги плата. Имам достатъчно пари. You know, these cards actually smell like detritus. I'm totally in this hand. Total, man. Той е плаща. I will play. Да видим какво ще се падне. Нищо. Да. Чек, добре, чек съм аз. Maybe I won't check. Добре. Все още нищо. I am not betting, but I do not quit. 3-4. Попа, сак, 2-3-4. Значи ако излезе в момента двойка, ще имам стрейт. Тъй като асака се брои за единица. И може да стане... Подяльте заложи. Може да стане поп
Асак, двойка, тройка и четворка. И става... Той има и петица, бъдете. И става стрейт. Тоест, пет поредни карти, една след друга. Той залага, аз бягам, не смело. Е, подявай, ще жам, вале! И става само Тайко и... Тайко има 8-4. Да, аз ще да бия, ако бях останал, за съжаление, ама... Това е покера. Ай, от всички най ще искате да го набиете това просто. Той е много досаден. 9-5. In Strongbadia, somewhere between an old tire and a pile of dog shit. Maybe you have to knock 3 times on the skull of a dead hobo in the bushes, perhaps. Ha! You wish you knew where it was, and even if you did, they wouldn't let you in. So, добре ще пота. I'm in. Тен, че дамата Strongbad и Тайко доста се... Доста се карат, по принцип. 9-5. Нямам нищо. Don't know. All in. А той е all in. Той бе само 700, какво толкова справяма? Аз просто няма какво... Не, чакайте. 5, 6, 7, 8, не, няма. Най, 9, ай, кол. Имам някакъв шанс. Рейс! Да, и той е рейс, да, тъкво колнах. А, стига ми, той е рейс. Да, аз бегам, няма смисъл, кол. И много големи шанс. I hate to call without the thrill of financial recklessness. Видим, смица. Сега се надявам да не излезе шестица, че много ще ме яд. I'm betting. Oh, shucks. Fold. Какво само Тайко и това? Тайко, кое има? Друг хип-хоп. Нищо няма Тайко. О, той има чиф валента в ръката. Само не излезе шестица. Моля, само да не излезе шестица. А, добре. Alright. Тайко си отива. Бабай. Strongbad has 2 pair. Strongbad wins the hand. In your collective face, dorks! Same goes for my previous wins, which were up your collective butt. Tycho has been eliminated from play. See, this is why Gabe and I play StarCraft on easy. Е, махахме най-трудния. Доста дълъг ще стане клипа, затова ще трябва да го намаля. Мисъл, скоро време ще го слушам. I raise. Айс, ах, добре. Колко рейз на 1700? Не. Имам една боя са обаче. Не, няма смисъл да рискувам. Все още. You know, there's something about the rotting, acrid smell of bad hole cards that makes me want to bet huge. But I'll fold. I'm calling. Трябва почна да залагам всичко. Свърши клипа по-бързо. Колко е? 2 и... Alright, I check. How badly did those telltales hose you in your licensing agreement? Yeah, Sam and I just focus on fighting crime. People have been making money from our exploits for decades. No, I mean those incompetent dorks who captured maybe an ounce of our actual charm and charmisma in their terrible video games. Strongbad has a pair of eights. Няма нищо. Heavy? The heavy has a pair of eights. What? This hand is way awesomer than yours. Do I get a bonus for style points? No, I mean those incompetent dorks captured maybe an ounce of our actual charm and charmisma in their terrible video game. Point on this, click on that. How about use my fist with your face, telltales? Maybe you had me confused for someone else? Yeah, I disfigure bad guys and fight crimes in New York City. That's my thing. We're being exploited. Дяволите... Ай, почвам да завървам видео си. I don't even think that's a very big bet. I'm just trying to think as hard as my 7-pack abs. Ой, то е Оуин. Еми, ако ще падам, не е много хубаво, ай, Оуин. Ако ще падам, тука ще... Да видим. Ооо, той... Той има Асак и дама, аз имам четворка и шестица. О, боже, имам чифта! Ааа, за сега го бия и имам чиф шестиста, няма нищо. Само да не се падне Асак или дама. Добре. Ако излезе седмица, ще имам и стрейт, еле, майко ми има. Ааа, десетка, бия го, о боже мой.
strong bad has ace high. The player has a pair of sixes. The player wins the hand. How can little baby play giant man cards? Добре, я много пари в момента. Трябва да почнем да залагам по доста. I'm gonna call. Трябва да почнем. Трябва да се опитам да падна по дяволите, ама няма как. I am in and ready to crash. Мога да изключа играта, да има. Рейс. Call. These are a good one. I am going to play this one. Давай да те видим. I will make hat from you, little bunny. Смешно е, че сега като каза I will make hat from you, little bunny, наистина има шапка от главата му в Team Fortress. И е една от най-скъпите шапки в играта. Добре, нямам хубави карти просто, няма смисъл да стана. Nope. Две, три. I'll четири. Fall. The hip. The blinds are out 300. Ох, добре, почвам all-win просто, няма смисъл да се бава толкова. Oh, I'm calling. Да не им пися на хората, гледат ли по... I am in and ready to crush baby man. Айде, all-in, 24 000. Okay, cool, whatever. Добре. Бяга. Ти? О, той плаща. I get baby cards. Айде да видим сега, какво имаш? 5 и 6, аз имам 7 и поп. Айде да видим какво ще е. За сега бие. Въпреки че 6, 7, 8, 9, ако изгледа сега... петица или нещо. О боже, да, падам. Освен ако не ми се падне стрейта, трябва да ми излезе нещо като десятка май. Да, добре, падам тука. Да. Скипвам всичко. Давам all-in пак. Сега ще давам all-in, докато не падна с други дни. Гледам да скипвам даже диалога, защото искам по-бързо да свърши. И... опа. All-in. Еп, той плаща. Еми, айде сега видим, или ще го бия или не. Той има девятка и поп, аз имам шестица и аз агенче, както виждате, той залага на нищо почти. Обаче му се падат хубави карти. Какво да се прави? Да, бие 100%, няма как. Има два чифта. Аз няма просто как да го бия в момента. Ем, това е. Strong bad has two pair. The player has a pair of fives. Strong bad wins the hand. winagain.exe.gov.org. The player has been eliminated from play. Don't forget to write, preferably on the pelt of a protected animal. Ем, това е. Не виж, че има какво друго да се каже, освен че понякога, когато почва играта, някой може да заложи свой предмет, в който ако успеете да го изгоните от масата, нали, заради вас го изгонят от масата, нали, изгуби парите си, го печелите в Team Fortress. Не мисля, че има друго. Ако успеете да го изгоните, го печелите в Team Fortress и така. Да не би да крашна. О, да, но не е крашнал. Не, не е крашнал. Добре, това беше по-краната до инвентори. Не виж, че има друго. Коментирайте, харесвайте, пишете коментари и това е. Бай-бай!